Теодор Салпаров е един от символите на националния ни отбор по волейбол. Той е част от него в най-големите му успехи, включително бронзовия медал от световното първенство през 2006 година и трето място в европейското първенство през 2009 година. Страхотната визитка на Теди допълват бронзът от световната купа през 2007 година и четвъртото място на Олимпийските игри в Лондон през 2012 година, където печели и индивидуалната награда за най-добър защитник. Здравей, много ми е приятно. Искам да ми разкажеш, кой те заведе на първата ти тренировка по волейбол? Здравей, на мен ми е приятно. На първата тренировка ме заведе моята майка, Теодорка Салпарова, която е бивша волейболистка и така ми даде тласък във волейбола, тъй като аз имах амбиция да ставам футболист, но благодарение на нея станах волейболист, за което не съжалявам до ден днешен. А какво точно те запали в този спорт? Играта нашата, за разлика от другите колективни спортове, няма толкова физически контакт. Имам предвид, че надали една мрежа. Няма толкова нарушения, грубости, докато в баскетбола, футбола ги има. И малко че ли е по-интелектуална играта. Много хора, които са като те фенове на волейбола и нямат този професионализъм, който имаме ние, най-трудната игра за тях е била волейбола. Мисля, че и за мен ще бъде. Ще го разберем след малко. Светослав Гоцев е един от топ играчите в националния отбор на България. Състезава се на поста център. Вече 10 години е сред звездите на представителния ни тим. Той е част от отбора, завоювал четвърто място в Световната лига през 2012 и 2013 година и стигнал до сребро на Европейските игри през 2015 година. Здравей! Здравей! Много ми е приятно. И на мен също. Днес ми е първата тренировка по волейбол. Се надявам сега ще потренираме и ще направим някои основни практики в волейбол. Добре, с какво започваме? Ми нека започнем с подаването отгоре. Нещо между А и Б на волейбола. Така? Така, сега ти хващаш топката, така, подава на ръцете. Не, да. Тук, а така. И я хвърляш към мен. Окей, okay. Да, добре. Още един път. Да, и сега си подаваме двамата. Е така. Оп. Какви качества изгражда този спорт? В колективните спортове човек много по-лесно общува. Разбира се, режима, който го имаме, така те прави да бъдеш по-здрав, тялото ти постоянно тренира, не се залежаваш. Нали? Една дисциплина голяма дава спорт като цяло. Колко често тренирате? И по принцип два пъти на ден тренираме. Два пъти на ден? Два пъти на ден. Това е преди състезание или всеки ден си е така? Ами всеки ден. Всеки божи ден. Нямате ли ваканция? Имаме тук, там има някой път ваканция. Волейболът е отборен спорт. Какво се изисква за тази работа в екип да върви? Ами изисква се абсолютно всички играчи. По принцип сме група между 14 и 20 човека. Всеки да изпълнява указанията на треньора, за да отбора да върви като една машина. Хайде сега отдолу. Двете ръце, е така се хващат. Или както и удобно от теб. Да, така. Вие събираме и тук и си подаваме пак. Топката трябва да удари в тази това част. Това беше болезнено, но си спомням още от оп. Училище. Това е по-трудно малко, да. Опа! Добре, това е много събър. Добре. Добре. А защо имаш тези неща около пръстите? То пристяга пръстите и ги пази. Защото а този манкюр сама... ще го запази ли? И в принцип не е препоръчително да се... Без маникюр на волейбол. Да се използва, да. На каква възраст може едно дете да започне да тренира волейбол? Може още от 8 годишен, 9, няма възрастова граница, но колкото по-рано, толкова по-добре. А за всеки човек, който иска сега да започне да тренира, къде може да тренираме? В принцип има много школи вече в България, работи се много добре. Стига да има желание, лесно се насочиме точно къде и как да се занимаваш с волейбол. Да направим една проба за сервис. Игрището е 9 метра, заставаме от тук и трябва да се опитаме да вкараме топката от другата страна през мрежата отгоре. Отдолу не става. О, това е много далече. Аз ще направя един сервис и ще се опитаме пак. Ето го моя. Вау! И минава там. Айде да пробваме отдолу. Е така. Не биеме така, но по принцип. Оп! Това също изглежда много трудно. И сега ще пробваш ти. Окей. Добре. Не беше толкова зле. Да направим втори опит. Добре. Добре, не минахме. Не минахме мрежата, но много бяхме близко, да. Какви са спецификите на всеки различен пост? Много различни са. Примерно аз на поста либеро изцяло само посрещам топката и играя защита. Докато нападателите и разпределителите бият сервис, блокират. Разпределителът пък разпределя цяло играта, всичко зависи от него. Какво решение ще вземе преди да дигне топката. Наистина ли ръста има такова огромно значение?
Ами зависи за кой пост. Ти си много висок. Ами аз съм 1,86 м. Аз съм 1,61 м. А имаме хора по 2,12 в отбора, така че за нападатели е по-хубаво да си по-ръстов. За поста моя либро е по-хубаво да си по-нисък, да си по-подвижен. Значи аз съм за твоя пост. Абсолютно. Няма какво да се заблуждаваме, май съм прекалено ниска за каквото и да било във волейбола, но има ли всъщност как с този ръст да направим забивка? Мисля, че има, да. Ще опитаме един алтернативен вариант. Нека пробваме, да. Първа забивка в живота, може би единствена. Сега какво предстои за националния отбор? За календарната година останаха олимпийската квалификация срещу отборите на Бразилия, Пуерто Рико и Египет. И след това имаме 10 дена почивка и от 12 до 29 септември започва европейското първенство. И след това всеки си отива по клубовете и чакаме до година отново дълго време да се съберем всички за националния отбор. Как се виждаш след като приключи активната ти кариера? Сигурно съм свързан отново с волейбол, след като приключи активната си кариера. Ау! Много боли това! Всех си назаем нещо от съдийската маса. Не кажеш твоите три късметлийски числа. Първото е 12, второто е 13, номер с който играя, и третото е 20. Запомнете ги. Спортото за теб е? Ами една много голяма подкрепа за целия ни спорт в България. Това за мен е спортото. Едно пожелание към всички наши участници. Голям късмет и много печали.